we cloud, we change our hearts in vain. We jump, never asking why. We kiss, I fell under your spell. A love no one could deny. Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I can live a lie. Поздравления, момичета! Две малки, красиви, слънчеви, талантливи, приятелки, пеещи, забавлявайки публиката в залата. Сигурна съм, че и зрителите пред телевизионния екран. Аз нямам никакви забележки. Само знам, че на поле сърцето ще се скъса в момента. Това мога. Влади, ти? Никол започна малко неуверено куплета. Докато Дея беше доста стабилна през цялото време и според мен тя е абсолютният победител в тази битка. Иван, съгласен ли си? Много висока класа. Аз съм съгласен с до някъде с Влади. Дея беше много стабилна през цялото време, но Никол имаше две избухвания, които на мен пък ужасно много ми харесаха. Не завиждам на Поли в този момент. Поли, никой не ти завижда. Знаем колко труден ще е изборът ти, но е време да го направиш. Сега, за да взема някакво решение, ще ви разкажа малко от това, което съм преживяла с тези за мен две деца, които са на сцената. Аз ги познавам, може би са били 3 или 4 годишни. Няма никога да забравя, когато ги извеждах, те пееха една обща песен. Едната ми беше в дясната ръка, другата в лявата. И си мислех, тези деца дали ще продължат да се занимават с това, което се занимават сега, защото са много сладки и имат много талант. И си представях как ако пораснат, как ще изглеждат, какво биха могли да пеят, как ще се развият гласовете им, какво ще се случи с тях. Много ви благодаря за това, че продължихте и за това, че ви виждаме тук на сцената на Гласа на България.
Моето решение в дадения момент, сега и тук, човека, който е по-подготвен да продължи нататък, Дея, това си ти. Дея продължава в отбора на Поли Генова. Много ви обичам. Поли, благодаря ти за доверието. Чакате само най-доброто с такъв участник като мен. Къде си, бе? О, бич. Спокойно. Ники ще спаса, да знам. Не мога много да се израдвам още. Знам. Последен шанс за Никол. Вие сте. Никол, благодарим ти. Аз много се зарадвах, че ти я продължиш, то много не исках аз, като кажат моето име, ще ще е много гадно. Ти трябва да продължи, защото е наистина един огромен талант и има уникален глас и според мен победата е нейна. Такива моменти нищо... Нищо не помага.